Вие не че не ми помагахте, ами пречихте умишлено. Защо го правихте? Ела запознай се с мен, с лицето Иван Пашов, ела запознай се. Нормална фирма ли сме, какви сме, лъжци ли сме, някой излъга ли сме, питай, виж. Имах друг живот в охранителния бизнес. Много бързо печелиха, но много бързо и губиха. Много бързо и загубиха. Някой живот се загубих, защото бях такива среди. Аз нямах кола, нямах пари, аз дължах 200 000 лева, когато почнах. Аз почнах да правя нещо за 1,5 милиона евро, а дължах 200 000 лева за загубите от предишните си бизнеси, които взимах на заем. Идвах с рейса, те ми се обаждаха и ми викат: господин Пашов, здравейте, ние сме агенция, еди си коя си. И аз викам: добре, спира рейса и слизам. И те викат: не ме разбрахме. Колко не ме разбра, спира рейса и сега слизам. Майка ми, баща ми, аз много добре помня. Те ми казаха: ние знаем, че ще фалираш. А агенцията връща комисионна на купувача, който е избрал да купи чрез тази агенция. И те стоят и викат: как така? Как се издържа агенцията? Ами така. Като човек не е алчен, става. И много агенции според мен ще фалират. Аз го заявявам в момента. Гаранция ще фалират. Да. Аз станах и учител точно по тази причина. Аз съм учител в Пловдивския университет в момента. Обаче много малко хора го знаят. Аз съм педагог, аз съм завършил психология, аз съм строителен инженер. Аз и в момента уча. Втора година съм. Национална сигурност. И в момента развивам всичко това. Кой го знае? Никой. Това ме е гордостта, че просто оцелях. Стиснах зъби, семейството, най-голямата гордост ми беше, че семейството им беше с гърба. И така доказах на всичките, че може да постигнеш американската мечта и в България. Сигурно ще фалирам. Шегувам се. Как започна всичко? Какво ви вдъхнови да създадете строителна фирма? Как започна всичко е много труден въпрос, защото аз изобщо не съм искал да правя строителна фирма. Не съм мислил даже в мечтите си, че се занимавам с строителство. Аз не разбирах от тая материя строителство. Но в течение на обстоятелствата така се завъртя живота, така се завъртяха ситуацията, че влезнах в строителния бранш. С какви предизвикателства се сблъскахте в началото и как ги преодоляхте? Предизвикателства... Сигурно ще ми трябва 2 дена да ги изборя предизвикателствата. Първо, недоверието от хората. Нито родителите са ми богати, нито имам някой за гърба си, който да ме съветва, да ми помага. Те знаеха, че аз съм просто едно обикновено момче от спорта училище, охрана, работа и нямам тази възможност. И всички се насмяха. И всички до такава степен се отказаха от мен, че даже ми попречиха. Не само ми не иска да работя, ми в същото време ми попречиха. Още като веднага направих първото строително решение, почнах да правя първата си кооперация, се отказах от мен в същия момент. Се отказаха всичките от мен. И останах сам, аз и семейството. Затова негативите са много. Присмеха от агенциите за недвижими имоти, всички, които ми се присмяха тогава, подиграваха се как от охрана ще стана строител, как нямам пари, как това го разтръбяваха навсякъде. Това ми беше болна тема от началото, но преглътнах всичко това, защото аз нямах вариант да се върна назад и трябваше да вървя само напред. И тогава много добре помня в момента, си спомня преди 10 години им казах, че аз ще се върна много по-силен. Вие всички ме оставихте, но аз ще успея и ще се върна. И няма да работя с вас. Затова всички билборди по града и реално им казвам, защото те в момента се молят да работят с мен, но аз не искам. Кой беше първият ви проект и защо се гордеете с него? Първият ми проект беше Ивон Резиденс 1. Това е първо ми е гордост, че е на дъщеря ми на името. Първите сгради бяха от Ивон 1 до Ивон 10 или 12 вече, не знам колко станаха. Аз вече забравих сградите, колко направих. И гордея за това, че една сграда, която се строи за 6 месеца, аз се строях 3 години. В нея фалирах 4 пъти. Спирах, фалирах, смееха ми се. Аз нямах кола, нямах пари, аз дължах 200 000 лева, когато почнах. Аз почнах да правя нещо за 1,5 милиона евро, а дължах 200 000 лева за загубите от предишните си бизнеси, които взимах на заем. Идвах с рейса, те ми се обаждаха и ми викат: господин Пашов, здравейте, ние сме агенция, еди си коя си. И аз викам: добре, спира рейса и слизам. И те викат: не ме разбрахме. Колко не ме разбра, спира рейса и сега слизам. Аз си ходих сутринта на работа. Майка ми направила сандвичите в турбичката. И агенците, като слизах от рейса, и те ме виждаха. И направи: като вие ли сте господин Пашов? Да, довиждане.
Директно даже не ми даваха възможност да обясна, че аз работя, че почвам сега. Даже не ми даваха възможност, подигравах се. Първите 3-4 месеца аз работих в Ивон 1, 3 месеца в дупката. Аз копаех, аз наливах бетон, арматура с работници, разбира се, но спестявах една заплата, защото аз идвах облекан. Всички агенции, които са идвали, го знаят. Да, защото аз излизам целият мръсен с арматура оплескан и те викат собственика търсим. Викам, аз съм Иван Пашов. Ама ние търсим собственика на копа. Аз съм излезнал гол с ръкавици, с бутушчи, където налием бетона и вързвам една фанела горе на главата на 40 градуса, аз в дупките на къра. Съдбата ми показва, че просто наистина трябва да останеш човек. Колкото и да успееш, ти трябва да останеш човека, който си. Защото много хора забравиха откъде са тръгнали. Но аз всеки ден, като гледам рейса, 17-ката и си го припомням много добре. Сандвичите и как работих в дупката. Това ме е гордостта, че просто оцелях, стиснах зъби, семейството, най-голямата гордост ми беше, че семейството им беше с гърба. И така доказах на всичките, че може да постигнеш американската мечта и в България. Какви проекти реализирахте до момента и какво ги прави специални? От 2017-2020 аз направих една кооперация, но от 2020 година до 2023 направих 11 кооперации. И една от фирмите, която беше за гърба им, беше Гапа, който е Ангелчо, ние сме си приятели още в спортно училище. Та той беше един от малкото хора, които бяха от началото на създаването ми до мен. Разкажете ни малко повече за комплекс Вираж в Пловдив. Защо избрахте точно тази локация? От Ивон 2 до Ивон 11 аз нямах друг вариант да избирам парцели. Аз взех парцели, които никой не ги искаше. Защото нито имах парите, нито имах името, нито някой ми се довери да ми даде нещо хубаво. И аз бях решен, че ще се занимавам с строителство и взех къра. Тук, където в момента ми е комплекса, нямаше нищо. Беше гора. Принудих се да взема нещо малко, нещо малко да се изкара във времето, но да набава името, да набава практиката си, да си набава сигурността. И ми дадоха тези поляни. Точно в този момент, като почнах аз да почна да строя кооперациите, се появи този парцел Вираж. Той пак беше земеделска земя. Аз смених статута, никой не го искаше, точно до линиите. Никой. Те ми се смееха, като го исках. Аз го взех преди 3 години, 4. И тогава не знаех, че ще стане толкова оборотно, толкова хубаво, толкова ценно место в момента. На 2 буливарда на такова приказно место. И така ли, че бях взел вече да копая по къра, викам, що да не взема него. И така стана. То пак стана диамант. Ще бъде една от най-хубавите сгради в Пловдив. На 100%. Какво е уникалното в подхода ви към строителството и всъщност защо клиентите ви се доверяват толкова много? Клиентите ми се доверяват предимно, защото аз съм човек. Защото не загубих човешкото в себе си. И когато човек не загуби човешкото в себе си и не се промени, хората отсреща го виждат. И историята знае много примери. И тия примери не са хубави за хора, които само забравят. И тия хора много бързо са били никъде, изведнъж става някъде, но много бързо падат. Аз имах друг живот в охранителния бизнес и виждах много бързи хора как работят и живеят на бързи обороти. Много бързо печелиха, но много бързо и губиха. Много бързо и загубиха. Някои животи се загубих, защото аз бях в такива среди. Вие как гарантирате на вашите клиенти, че продукта, който създавате, е без компромиси в качеството? Стремим се така да направим нещата, че хората да са доволни. Когато аз съм бил в позиция на клиент, аз гледам нещата, които са ме дразнали, когато съм искал да купувам апартамент, какво съм гледал. И в момента правя така, че хората като дойдат, гледам така да го смела, като се тръгне от офиса, да реално да знае какво купува. Тази агенция, която предстои да отваряте, кажи ни малко повече за това. Тази агенция нашумя, още преди да съм я отворил, нашумя много, защото на билбордите, които аз скачих, хората видяха, че аз не работя с тях, но се появи изведнъж една агенция VP Home. Сестра ми измисли. Виктория Пашова е VP Home. Тя се кръсти, не е на име. Тя каза: батко, защо агенции не се доверяват, защо са толкова черногледи и негативни срещу нас? Няма смисъл да работим с тях, си направим собствена агенция. И нашата агенция ще е почти благотворителна.
моята агенция няма да взима комисионна нито от купувач, нито от продавач. А агенцията връща комисионна на купувача, който е избрал да купи чрез тази агенция. И те стоят и викат, как така? Как се издържа агенцията? Ами така. Като човек не е алчен, става. И много агенции според мен ще фалират. Аз го заявявам в момента. Гаранция ще фалират. Каква е вашата визия за компанията ви след 5-10 години? Сигурно ще фалирам. Шегувам се. Аз в момента от днескашния ден имам договор изключени за 12 или 13 години напред. След тези 12 години не знам какво ще става. Пак кам да сме живи, да сме здрави, да имаме по-малко доброжелатели и приятели в кавичка, нали? Аз преди нямах възможността да направя бизнес план за деня, не за година напред или за 2 или за 5. После почнах да мисля за 3 месеца, после за половин година план, за 1 година, за 3 години, за 5, сега за 10 години напред мисля. Това е моят успех. Но най-големият успех ми е семейството, че сме запазени, че сме единни, че работим заедно. Нищо по-голямо и важно няма от семейството. Нищо няма по-важно, повярвайте, момчета. Нищо.